И така, след Галуей и Джейри, следващото приключение ми отведе на още по-малък остров. Ама си остава в границите на Ирландия, не? Аран Айландс са 3 острова в западната част и аз се бях засилила към най-големия от тях – Иничмор. И от Галуей с автобус до Розауел и оттам на ферибот. През цялото време се чудих как ще се справя, като ми става лошо на вода, па и в кола, а времето съвсем не беше приказка. Натварихме се, карала на седалката до мен, Роберто много голям им се видя, да го изгониха в товарната част. И ние с Карл се изнесохме пак да сме солидарни с него, Stay нали? here for now. Maybe after you have to come down. Maybe if the sea is no good, you have to come down. Okay. Yeah, but for now you can stay just for now. Ми изпросих си да му пуснат горе и намерих начин да преживея пътуването без драми. Малко щеше да ме отдуха, ама голяма работа сега. Не беше толкова зле, нито беше твърде студено, нито валеше, супер си беше. И супер, ма никой друг не посмее да се покаже носа навънка. Важното е, че от екипажа го забравиха и не го свалиха долу на топло в повръщалнята. Те не са го забравили, но няма значение сега. Представям ви Инишмор. Пени, разбира се, ме посрещна на ферибота, настанима, нахранима, пратима да си почивам, но не и преди да ми нахвърля идеи къде мога да ида. И аз тръгнах. Първата разходка още същия ден. Времето продължаваше да се чумери, но без да изпада в крайности, така че реших да си направя един тигел и да се ориентирам къде съм. Още не знаех, че скоро ще живея точно на тази улица, само няколко къщи по-нататък. Чувството е особено. Все още не можех да асимилирам, че съм на остров, защото виждах водата само от едната страна. Ама всичко беше някак различно. Зелено, бяло и сиво, и много камъни, и много товари, накъдето и да погледнеш посред нищото каменни огради. Не ми около седмица да осъзная защо е толкова различно всичко. Защото няма дървета. Къде ли да се вкоренят в тази скала насред океана? Ама разбира се, че веднага ще си намеря гробище. По-късно щях да открия още две, но това си остава най-впечатляващо. Оказа се обаче, че малко по-нататък в ниското има сгушени останки от църква, които съм пропуснала. Няколко седмици по-късно се погрежих да попълня този пропуск. Но това малко по-късно. Ето ви един симпатяга. А това е пътят към града, където е и единствения супермаркет. Това пък е църквата и Пени, с която започнахме да се драчим още от първия ден, разбира се. Аз пристигнах във вторник и следващия ден се оказа пепеляна сряда, Ash Wednesday. Нямах никаква идея за какво иде реч, но както винаги любопитна за нови преживявания, се дропосах първа Кипра. За пак службата беше на ирландски, не на английски, така че продължих да си тъна в пълно неведение, ама пък си имах пепелен кръст на челото. И изгреват от прозореца ми. Разбира се, че бях единствената будна по това време, но как да я пропуснеш тази красота? Залеза беше от другата страна на острова, затова вечерите си имахме персонално светлинно шоу. Липсваше ми само чашата с вино. Дестинация Блакфорд. Избора ми беше повлиян от съвета на Пени, разбира се, както и от факта, че беше само на 3-4 км от хотела. Бидейки на малък ирландски остров в края на февруари, едва ли някой би се изненадал, че почти постоянно валеше.
За вятъра пък изобщо няма да говорим, той си е постоянно присъствие. Така че, щом се отвори слънчев ясен ден, веднага хванах пътя. Не познавах терена обаче и не исках да се изсилвам от първия път с дълги преходи, а и денят все още беше твърде къс за подобни експерименти. И нагоре, нагоре! Ама пък каква красота, а? И тия камени зидове, не знам защо ме очароваха толкова много, но бяха буквално навсякъде. Очевидно ограждат земята на отделните собственици. То камъни да искаш тук, ли? И двама дружелюбни любопитковци. Не посмях да прискоча при тях, че знам ли колко им трябва дружелюбието все пак. Оказа се обаче, че трябва да го направя така или иначе. Път или пътека нямат. Налага се да прескачам въпросните каменни огради, за да успея да стигна до брега и до крепостта. Бяха навсякъде, доволно високи, без спойка между камъните, което ще рече не особено надежни за катерени и с търчащи нагоре остри ръбове. Кеф! Определено не бях подготвена за подобна акробатика, ама его къде е океана? Няма се откажа накрая. И не се отказах. Ей гона! Красота! Определено си заслужава гимнастиките в каманаците. Бях толкова опиянена от гледката, че съвсем забравих, че трябваше и крепост да има някъде там, изхождайки от името на мястото. Май случайно съм мернала, ей тук, ще трябва пак да се ходи там. Иначе идеята ми да се върна по ръба на скалите тотално се срина. Море от каменни плочи, набраздено от огради, докъдето ти стига погледа. А не, мерси съм. Ще си се върна обратно при магаренцата. А като се заредиха дни с лошо време, то чак лошо да му стане на човек. Да не ми беше много ходещо този ден, ама реших да мръдна до селото и да видя кое къде е. Не кой знае колко далеч, някакви си 3 км. Гледах поне да не вали, че никак не се погаждаме с тия дъждове. Така де, затова продължавам да снува между Ирландия и Шотландия зимъска. А това е друга тема. Освен това, имаше някакво събитие, което явно води началото си от телевизионно шоу. Абе, така и не го разбрах, ама с две думи хората се обличат като попове и монахини и ходят на кръчма. Явно е доста популярно, защото всички хотели бяха пълни въпреки лошото време. Изоставени църкви или пък стари гробища, ма естествено, че ще се намъкна. Само да намеря откъде се влиза тук, се трябва да има вход някъде. Имало е. Сега всичко е зазидано. Оп, още един поп, ма този път моторизиран. Отдавна бях подминала селото, магазина, кръчмите, ама то като ми се отвори крачка. И тия гледки и мисълта какво ли се крие, там зад завоя. Интересно обаче, всички, които видях по пътя, се бяха в обратна посока. Я паса много пък иначе.
И здрасти си викаме вече, и то като наподминават за седми път. Деня обаче все още е твърде къс и в 4 следобед щеше да е вече тъмно, така че трябваше да сменя посоката и аз. Взеха едни гладни чувства да ме спохождат, че уния 3 км май на 13 бяха станали вече. И за финал още един поп, ма с 2 попадии за разкош.